Днес в предаването ще видите високи добиви от царевицата на Пионер в община Лозница. Зърнопроизводителят Стефан Пенев разказва за рентабилната селекция. И още, кои са новите решения за селекционерите за още по-конкурентно земеделие. Жътва на царевица Пионер на производствено поле в община Лозница. Стопанисвано от Стефан Пенев. Тук е засят хибрида 9903, който дава добив над 1200 кг от декар. Това всъщност е най-отглеждания хибрид в община Лозница. Тук традиционно земеделците предпочитат хибриди от група на ранозрелост около 400 по фало. P9903 е средно късен хибрид, 430 по фало, и доверието, което печели у земеделците, се дължи на няколко показателя, като най-напред мога да визирам неговата широка адаптивност. Не само тук в района, но и в цялата страна този хибрид всяка година постига едни много високи добиви, и освен това тези добиви са стабилни. Стабилността като показател при хибридите е все по-оценявана от земеделците и абсолютно водеща при избора им на хибрид. Хибридът P9903 като част от продуктовата линия AquaMax се представя много добре във всякакви условия. Хибридите от тази линия притежават по-балансирана коренова система и по-голяма устойчивост на високи температури в периода най-критичния от развитието на царевицата, а именно в периода на опрашване. Тази година станахме свидетели на такива условия още в началото на месец юли. По-високи стойности именно в периода на изметляване и свиляване, и въпреки това хибридите ни бяха напълно опрашени и кочана успя да бъде изхранен до самия връх. Така че сигурността, която тези хибриди дават, е абсолютно оценена, и за поредна година с добивите, които постигаме и към момента, тези хибриди продължават да бъдат водещи в нашето портфолио. През 1993 година в района на Разград на това поле за първи път са изведени опити с царевица и слънчоглед с марка Пионер. Стефан Пенев прегръща с ентусиазъм риска. Близо 20 години по-късно е горд от своя избор. Нюхът го отвел до печелившата карта. Защото знае, Пионер ли е, добивът ще е висок. Убеден ли сте, че с Кортела сте по-печеливши? Ами да, да. Средният добив на фирмата производство на царевица ще бъде около тон или над 1 тон. И това се дължи в много голяма степен на качеството на хибридите на Кортела. Коя е царевицата, която харесвате най-много от портфолиото на Кортела? Която дава най-висок добив. Това е една определено водеща компания в тази насока. И продуктите, които те предлагат, в случая говорим, нали, за царевица, са високо добивни. Селекционирани хибриди специално за по-неблагоприятни условия. Условия на воден стрес, по-високи температури, особено в критични моменти от развитието на царевицата. Например, тази година, още в началото на юли, имахме високи температурни стойности, около и над 37 градуса, няколко последователни дни. В последствие, в края на млечна зрялост, начало на восъчна, а също така и в периода на формиране на тръпчинка при царевицата, имахме много дълъг и така силно засушаване за продължително време. Така че хибридите от продуктова линия Optimum AquaMax са хибриди, които дават по-добри добиви при такива условия. На производствените площи на Стефан Пенев са засети още хибридите P0216 и P0023. През тази година представянето на царевицата под марка Пионер е изключително силно, не само в района на Разград и Търговище, а и в цялата страна. Всяка година ние правим опити, залагайки всички наши хибриди, и след прибирането на по-голямата част от тези опити мога да обобщя, че с отличаващо представяне тази година са както добре наложилите се хибриди през годините, като P9903, P0216,
P94-15 и P93-63, които от няколко години вече показват изключително стабилно и високо представяне по отношение на добивите. Новите хибриди, които изпитахме тази година и които са така доста впечатляващи като постигнати резултати, са P88-34, P02-17, P02-68, P96-10 и P98-89. Пионер е голямо име, известно име. Тя се е наложила в земеделския бранш в България много години наред, от 89-та, 90-та и така нататък. И всичко, което се предлага от компанията, е качествено. Защо царевицата на Кортева дава винаги високи добиви? Високодобивността на нашата царевица се дължи на няколко показатели, като мога да визирам основно нейната широка адаптивност. В различни райони на страната имаме хибриди, които ежегодно представят много висок потенциал за добив, и на второ място, но може би най-важното качество, което вече земеделците оценяват, това е стабилността. Тъй като сме свидетели на различни климатични обстоятелства всяка една година и те са абсолютно непредвидими, с избор на стабилни хибриди фермера си осигурява по-голяма сигурност и съответно във всяка една година той има гарантирани добиви. 4500 декара годишно производителят сее семена на Кортева. Всяка година ние правим опити, на които освен на хибридите от Optimum Aqua Max линията, изпитваме и всички останали наши хибриди, за да могат те по един изключително добър начин да допълват именно основните ни хибриди. Тази година в опитите ни се откроиха няколко хибрида. Като попълнение в Optimum Aqua Max линията бих посочила хибридът P8834, хибрид 300 по фао, но с такъв потенциал като на хибриди над 400. Изключително впечатляващ хибрид е. Горещо препоръчвам да бъде засят, защото ще бъде голяма така и приятна изненада за фермерите. Освен това, вече втора поредна година в търговия имаме хибрид 340 по фао, P93-63. Този хибрид вече присъства и на масовите полета. Както в нашите опити, така и от производствените участъци, хибридът се отличава с изключителни добиви. Добиви от масиви над 1000 декара, прибирани със среден добив тон, около тон и 100. И над тон и 100, което за толкова ран хибрид просто е голяма надежда и сигурност при избора на хибриди. В средноранната група бих посочила хибридът P94-15 като добро допълнение към основните ни хибриди P92-41 и P94-86. Този хибрид също бързо набира скорост и вече на масови полета също постига много завидни резултати от порядък на около тон и 200, прибирани от единични полета в условията на тази година на много участъци в района на Разград и Търговище. Останалите хибриди, които се представиха добре тази година, са отново от групата около 380 по фао. Нови хибриди P96-10, P93-00 и P98-89 в края на 400, P02-17 като ново попълнение, подпомагащо хибрида ни P02-16. Там много добро представяне в условията на това засушаване, което имахме тук в периода на формиране на зърното, се открои хибридът P02-68. Като едно основно предимство, което вече за поредна година доказваме не само в нашите ежегодни опити, но и в практиката на земеделците, е, че при селекцията на пионер чудесни резултати се постигат както при интензивно отглеждане на хибридите, така и при залагане на едни по-ниски сеитбени норми. Това е много голям инструмент при избора на хибрид и една по-голяма сигурност, един вид за застраховка предвид непредвидимостта на условията. Залагайки
по-ниски сеидбени норми, ние сме много добре подготвени и при засушливи условия. И това, че нашите хибриди се представят толкова добре и при заложена по-ниска сеидбена гъстота, е голяма сигурност за земеделците. Време е за рапица. Предразполага ли сухата есен към намаляване на препаратите за растителна защита при маслодайната култура? От гледна точка на растителната защита, нали, аз бих препоръчвал да се използват препарати само според конюнктурата, според ситуацията на полета. Предвид това, че е сухо и няма валежи, и няма почвена влага, аз бих препоръчвал на земеделците да не ползват почвен хербицид след сеитба преди поникване, говоря като агроном. Тъй като при липса на влага почвените хербициди по принцип не работят. Почвените хербициди работят единствено при наличие на почвена влага и тази влага трябва да бъде не по-малко от 70-80% от пределната полска влагаемост. Аз съм сигурен, че в момента в слоя 0-20 см няма никаква влага. С хербициди в рапицата най-хубаво да се пръскат след котилидони, бих казал най-добре след кръстоска, т.е. първа същинска двойка листа, когато се получава така нареченото кръстосване между котилидоните и първата същинска двойка листа. При поява на житни плевели в рапицата, специалистите препоръчват да се пръска склетодим, флазифоп П-бутил, квизалофоп П-етил и пропаквизафоп. На тези активни вещества няма никакъв проблем да се ползват след котилидон и кръстоска, просто само трябва да се следи каква е фазата на житните плевели. Оптимално едногодишните житни плевели и самосевките се контролират най-добре от шип първи, втори лист до начало на братене. Ако не дай си Боже тези плевели, житни плевели и самосевки отидат вече в братене, там дозата вече трябва да се вдигне, за да се проконтролира, тъй като във фаза братене те са по-устойчиви. При широколистните плевели в конвенционалната технология имаме две решения, които могат да се ползват в практиката в момента, при положение, че има поникнали широколистни плевели. Това са препаратна база Клопиралит, който ви хваща основните едногодишни широколистни плевели, но при него има проблем, че не хваща някои важни широколистни плевели, които се развиват. На първо място това са кръстоцветните плевели, като Див Синап и Дива Ряпа. На второ място, примерно, Див Мак. Т.е. не се хващат. Ако имате тези плевели, просто пък трябва да превключите на другото решение, което е в практиката в момента за контрол на тези широколистни плевели. Това е тройна комбинация на клопиралит плюс пикорам плюс аминопиралит. Хербицид, също вегетационен, с тези три активни вещества, той хваща всички най-важни едногодишни широколистни плевели, но пък не хваща отново кръстоцветните плевели. Т.е. в момента в конвенционалната технология за контрол на кръстоцветни плевели няма практическо решение. От до година в практиката ще бъде внедрено нов хербицид, който ще бъде ефективен, който е тестван вече и е видяно на практика, че контролира кръстоцветните плевели, така че в конвенционалната технология до година ще имаме решение за контрол на Див Синап и на Дива Ряпа. Препарата е на база активно вещество Arylex, съвършено ново активно вещество в практиката. От друга страна, бих казал, че това активно вещество е, бих казал, и универсално, поради проста причина, че ще може да се използва както при рапица, така ще може да влезе в слънчоглед, така ще може да влезе и в пшеница. При Clearfield технологията при рапицата, плевелите се контролират с препарат на основата на Imazamox плюс метазахлор. Другия проблем, който сега се развива в момента е, че има маслонападение от бълхи и рапична листна оса. Тоест, земеделците, както се казва, всеки ден трябва да минат през полето и да видят каква е ситуацията, дали имат нагризани, нападнати растения от неприятелите. Ако видят дори едно нападнато растение, моята препоръка е при всички положения да пръскат без да чакат. Комбинация на органофосфорни с пиретроидни. Ако са свършили органофосфорните с пиретроидни, може да бъде само чист органофосфорен на база хлорпирифос етил или хлорпирифос метил. А иначе комбинацията на хлорпирифос етил с хлорпирифос метил плюс циперметрин е перфектна. Третия вариант е, има препарати на базата на неоникотиноидите, които все още са разрешени в практиката и специално при рапицата.